and more position. What about that question that Pavitra asked yesterday? How to please Radhika, how to attract her attention. He asked that yesterday, Pavitra asked the end. Pavitra вчера попита как да удовлетворим Радика и да привлечем вниманието. How to please Radhika? Как да удовлетворим Радика? First, we have to identify ourselves. Първо трябва да намерим своята духовна идентичност. Because in Purusha Arima, we are not qualified to serve. Защото в Пуруша Ариман ние нямаме качество да служим. Ариман means enjoyable mood. Mood. Това означава mood. Настроение на наслаждаващи. Какво е моето настроение? My female body is not my giving mood. Това, че имам женско тяло, не ми дава настроението. If I have enjoyed more, enjoying more, then it's a male body. Ако имам настроението да се наслаждавам, това е мъжко тяло. Outside my plastic is female. Отвънка пластмасовото ми тяло може да е женско. But enjoyment more is a male more. Но ако имам настроение да се наслаждавам, значи съм мъж. The female mood to enjoy it. Женското настроение е да дава наслаждение. And this mood will come when you will accept your spiritual identity. А това настроение ще дойде, когато приемеш своята духовна идентичност, своята сварупа. That is the qualification to come in the service of Radhika. Това е квалификацията да можеш да служиш на Радика. Female mood is to give enjoyment, to give love. Женското настроение е да даряваш наслаждение и любов. This plastic body cannot work there. И това пластмасово тяло не върши работа там. We need that my spiritual identity to fix, to serve. Трябва да фиксирам своята духовна идентичност, за да и служим. People think that is very difficult. Хората си мислят, че това е много трудно. But if it's difficult, then well, what is the meaning of the spiritual life? Ако е трудно, тогава за кого въобще е духовния живот? Is spiritual life to fix sarup and sarup siddhi, perfect yourself in your spiritual life. Духовният живот е това да установиш своята сварупа и да постигнеш съвършенство в нея. If I cannot get the perfection in myself, what are you wasting time living? Ако не мога да постигна съвършенство, какъв е смисъл да си губя времето? По-добре да правя нещо друго. If you not got want to get the perfection, Siddhi, why you do that? Not do. Няма да постигне. Ако няма да постигнете съвършенство, защо го правите? Не го правете. And if you want to be a perfect, if we have to do. Ако искате да сте съвършени, тогава трябва да го правите. Perfection is the goal of our life. Съвършенството е целта на нашия живот. And the goal to take the shelter of Radhika, to make her friend of her and to live with her, to be Krishna conscious. И целта е да приемем поцелун в Радика, да станем нейни приятелки, да живеем с нея, за да добием Кришна съзнание. Кришна consciousness means never become unconscious. Кришна съзнание означава никога да не губим това съзнание. Now naturally you have to search. There are three are never unconscious. The friends are not unconscious. Always is with Krishna. He don't like to see Narayan even. He is not happy to see Narayan. Приятелките му винаги са с Кришна, винаги искат да виждат Кришна, не искат да виждат дори и Нараяна.
He's not interested in Narayan. Because he has to adore there. Защото не трябва да го обожава. And he wants to play. А те искат да играят. And he cannot talk friendly. Те не могат да си говорят приятелски с него. He says, Krishna, I want to play with you. I don't want to adore you. And you sit up to me. You sit in my level. Казват, Кришна, искам да си играя с теб. Не да те обожавам, не да стоиш толкова високо, но аз едно тук долу при мен на едно ниво. This is the friendly nature. Това е приятелската природа. Mother wants to always see like a child. Майката винаги иска да го вижда като дете. He not accept Uddhava comes that he is a god to say, Mother say you are foolish. I am his mother and you know better than me. Уддхава идва и казва, той е Бог, майка му казва, как можеш такива глупости да ми говориш? Аз съм майка ти или по-добре го познаваш от мен? You have no education, you are fool. Ти нямаш образование, ти си глупец. I feel my breast, I know my son. Аз съм го кърнула, аз знам сина си. You said there is no form of God. Ти ми казваш, че Бог няма форма. He opened one room and all clothes was there. You see, when he born this, he used this clothes. When he was 1 year old, he used this clothes. When 3 years old, he used this clothes. All every year clothes I have without form, how he is using this clothes. Отваря една стая и казва, ето това тук са дрехите на Кришна. Това го носеше като беше на една годинка, това когато беше на три. Всичките му дрехи пазя. Как ако няма форма, ще има дрехи? You said he has no desire. Казваш ми, че той няма желание. He is always asking from me. Той през цялото време иска нещо. To eat butter and this and that. Да има слово това има. And he goes to the other house to steal. Ходи по другите къщи да краде. I stop so many times. Толкова пъти съм спирал. And you see, he has no desire. А ти ми казваш, че няма желание. About whom you are talking? You see, this is love. Motherly love, not ready to accept Bog. This is mother. I'm not qualified to talk on the Vatsalya's motherly love and friendly love, but I give you hint. Аз не съм квалифициран да говоря за майчината любов, за приятелската любов, но просто ви давам някакви намеци. Because my practice is different. Защото моята практика е различна. This different practice, I think. But I give you a little hint what I listened from the Acharyas. Because I don't know what is your role. I can suggest you have to accept one of the moon of his associate to feel Krishna more better. Моето предложение е, че трябва да съветвам ви, че трябва да приемете един вид настроение на неговите предложители. Understand? Разбирате ли? Sorry. Time flies. Thank you for giving time. Благодаря ви, че ни отделихте време. We will go more deep in this subject. Ще ми влезе по-надълбоко в тази тема. Which mood you like to listen? За кое настроение искате да слушате? Motherly love. Домайчената любов. Friendly love.
За приятелската. Or Radhika. Или за любовта на Радика. For your mood, ma. Искаме за твоето настроение. We should become in one. That is religious. We are religious. Как започва религия? With which vow you have? What want to follow? Which way you want? Какво настроение имате? Какво искате да следвате? Which mood? Which mood you want to develop? Madhurya. All has to come. You ask in Bulgaria to put hand and say that. Всичко да дигнат ръка и да кажат. Ask Mother Lila first. Кой иска майчино настроение да си? Put your hand up. Put your hand up. Put your hand up. Дигайте ръце, който иска. Кой иска да развие майчино настроение с Бог? Франдила. А приятелска любов? One, two, three. Четири. So, one, we will three person. We will select one person for one. Ние сме трима, ще изберем по един за всяко настроение. What mood you will say? Ти за кое ще наговориш? Five person is ready to listen. Човека са готови да слушат за приятелската любов. And one is Radhika's mood. Другото е настроението на Радика. So, why not? You see, in love there are all five modes at least. В любовта съществуват всичките пет настроения. You know, in one lover, at the same time she is a conjugal lover. Когато някой е влюбен, едновременно е и любим. When she is giving food in preparation, she become mother. Когато тя дава храна, става майка. And she is the best friend. Тя е най-добрият приятел. So in conjugal love, all three modes are there. Така че в интимната любов присъстват всичките настроения. И трите. So, time is short. Времето е малко. One hour, one and a half hour. But all the three brothers will give only one mode to you. Yes. He will say from Narayan Maharaj book what he is telling about Radha, hidden path of devotion. Sadhu Maharaj will also say his realizations. And I will also want to say. Там же ще говори от книгата на Нараян Махарадж за скрития път на предаността. Шридхар Махарадж също ще разкаже своите реализации и аз също ще кажа нещо. If you want to become Krishna consciousness and if you want to follow the word of Prabhupada, consciousness will come only with your mood. Ако искате наистина да станете Кришна осъзнати и да следвате думите на Прабхупад, съзнанието ще дойде само в вашето настроение. In relation, in your feeling, in your establishment. В връзката, в чувството, в установеното настроение. Yes, sister. Така ли е, сестра? Thank you for giving time. Благодаря ви, че имате ли сега. If any mistake, excuse me. Ако съм сгрешил нещо, извинете. And bless me that I become useful to serve all of you. И ме благословете да мога да ви служа на всички. Thank you. Благодаря ви.
Jai Jai Shri Radhe. Bhaktivedanta Sadhu Maharaja ki jai. Gurudev ki jai. Jai. Prabhupada ki jai. Jai. They are Maharajas and we are students to learn. Те са нашите учители, а ние сме учениците, които учим. Thank you.